Да се помолим. Господи, помилуй. Вечни владико, Господи, който си сътворил човекът по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпадам чрез греха не си го презрял, а си уредил чрез възчеловечаването на Христа, Твоего спасението на света. Син Ти, Боже, приеми в небесното си царство и това, свое създание, да го избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума, за да се яви го просветата на Евангелието Ти и превърши към живота на света ангел, който да го избави от всеки замисъл на врага, подоловши срещу отпаднишкия демон на Божие привидение и жени из него всякого лукавого и нечистого духа, съкрито го и гнездящото си в сърце его, и жени из него всякого лукавого и нечистого духа, съкрито го и гнездящото си в сърце его, и жени из него всякого лукавого и нечистого духа, съкрито го и гнездящото си в сърце его. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се вътреви го Божия Син, Отца на света, поставя на Твоя Христос. Почтен член на църквата Ти със съпосветен, Син на светлината и наследник на Твоето царство, да го добри живее по заповеди опази печата неповреден и дреката незаветена, да го Божи блаженството на светиите в Твоето царство, по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия Бог и животворящ Твоего, сега и во веки веков. Амин. Ще задам кръстницата и също въпрос. И дреката ти ясно ще има отговорите с отличната се. Сега не да се сгръбваме. Отричаш ли си от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната, отрече се. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Върнете се с ръцете. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И вярваш ли в Него? Повторете се в Него. Вярвам в Него. Като Цар и Бог. Се прекръстим всички. Вярвам в един Бог, Отец и Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светия и Господа животворящия, който от Отца изпуща, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята съборна и апостолска църква изповядаме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в будещия век. Амин. Благодаря си на нашата остатна вяра и на него ще чете своите неща. Така, съчетали се с Христа и поклонили се кръстницата да повтори. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината, всякога, сега, винаги и во веки веков. Амин. Трябва да сложим топлата вода в нещата.
Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за мирът свише и за спасението на нашите души. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за този свят храм, за тези, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да си изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода чистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като поменем заедно всички свети, Пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, за да се слави чрез Него пресветото Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Велик си Ти, Господи, чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойде и сега чрез стизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойде и сега чрез стизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човеколюбиви Царю, дойде и сега чрез стизането на Светия Твой Дух и освети тази вода. И да е благодата на изкуплението и благословението на Йордан, направи извор на нетлен и осветителен дар, почистваща грехове, предпазваща от болки, гибелно са демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена. Ягото на нея зломислищите за състанието Ти, защото Ти завършено славно и страшно царувате Твое име, Господи. Да се съкрушат под знакът на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знакът на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знакът на Твоя кръст, Господи, всички вражески сили. Защото Ти се рекал, Господи, умите си ще бъдат чисти, но те не злини до душите си. Ти, Боже, си ни спратил, свише възраждането чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода и да се пресътвори кръщавания в нея, за да отвърли векте и да се облече в новия човек, който се обновява в образа на Теб, своя Божествен Създател, така да се срасне с подобието на смъртта Ти чрез кръщението, да бъде участник и във възкресението Ти, и като опази дъра на Светия Твой Дух и възрасти залога на благодата, да получи награда на горното призвание, да се причисти към първородните, които са записани на небето в Тебе, Бога и Господа наш Исус Христос. Защото на Те подобава слава, власт и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега винаги во веки веков. Амин.
слави освещава всеки човек, идваш на света, сега винаги и во веки веков. Амин. За изцеление на душата и на тялото, Твоите ръце не са велика историята, за да ходите стъпките на Твоите заповеди. Сега подайте да се скачат. Ще да се е Божието чедо и Его, в името на Отца. Амин. Нека кръченцата едно до друго. И Сина, амин. И Светия Дух, амин. Сега главичката надолу. Служете на масата, подсушете без да обличаме още. Печат на деда на Светия Дух, печат на деда на Светия Дух. Какъв юнак човек не може да се справя. Хайде, нови грешки. Това кръстно знамение ще споделя за свидетелите. Името на Отца и Сина. Benedizione Christofe,
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимание, онова време 11 ученици отидаха в Галилея на планината, където им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, на някои се усъмниха. И като се приближи Исус, говори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И да идете научите всички народи, като ги кръщавате да се кръстят в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни, до свършекът на света. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С името на нашия Господ и Духа на нашия, Ти се кръсти, Ти се просвети, Ти се мир помаза, Ти се освети, Ти се в името на Отца и Сина и Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, който по своята благо се осветил от пълнотата на купила вярващите в Теб, благослови този младенец и нека се на главата му благословението Ти. И както чрез пророк Самуил си благословил цар Давида, благослови и главата на Твоето чедо Ивайло чрез ръката на мен грешния, си зигне на него чрез светия Твой Дух, докато достигне възраст и старческа седина, да Ти отправи слава и да види Иерусалимовите блага през всички дни на живота си, защото на Те подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги по веки веков. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Той вече истинско православно пристанище, а Бог привързва към Неговия живот светъл ангел, визител, който винаги ще го съпътства и духом ще бъде, за да порасне той като добро християнче, за да бъде нашата вяра, за да бъде често Божия дом, според до сърцето Христия кръщава, Неговата кръстница
духовната спирница. Честито таинство на Светото кръщение за много и благословени години. Свещичките ще сложим на свещниците, ако няма на свещи всичките, запасваме като спомен.